Здравейте, мираме се на ледната парзалка на Славия и с нас е президентът на Хокейната федерация Мартин Миланов, който ще ни запознае малко повече с хокея. Разкажи ни с две думи за какво става въпрос. В момента се намираме на парзалка на Славия. Зад нас тренират момчетата от националния отбор до 18 години, които се подготвят за световно първенство в Турция в средата на месеца. Всички знаете, хокей е един мъжки спорт, който така малко позагуби своята слава в България, но тук се задружим труд всички и се опитваме да го съхраним и да го развием в следващите години. А защо според тебе се загуби? Няма бази, няма спортни бази, в които да се практикува, няма парзалки, на само две, три парзалки в България, на които може да се играе професионално с истински размери. И това се Славия, Зимния дворец и в храме в близо до Варна, но там все още няма школи. Надявам се скоро и там да има. Базата като цяло е проблем, че има много деца, има около 1000 деца, които занимават с спорти, което никак не е малко за двете зали, които имаме в Пържица. А някакви титли, които може да се представи там? Последните 5 години имаме доста титли. Втори, трети места, не първи, световно първенство, но в Токио е малко по-друга системата на провеждане на световните първенства. Там е на дивизии. Топ дивизия, първа дивизия, втора дивизия. Тоест всички държави, които развиват хоки, участват на световни първенства. Въпреки, че ние участваме с силни икономически държави, като Австралия, Нова Зеландия, Израел, Китай, пак успяваме да взимем медали. Тройка, четвърта, втори места. Добре вървим. А така, като гледаме доста тежък спорт, предполагам има много контузии. Има, но въпреки всичко, топки си остава един от най-малко травматичните спортове. Тоест, играта е изчистена до най-малкия детайл. Ако се поинтересувате и погледнете на такива таблици, изследвания, колко е след 15-то място. Там първите места с футбол, там да. Това ритане просто при тях, докато при нас много по-мъжка играта, няма такива некоректни влизания и силов спорт. Има, разбира се, храни, но са ред на стъпорта част. А някакви хранителни добавки? Ала ли са ли използва възстановяване поне? Разбира се, използваме хранителни добавки, доколкото можем да се позволим от тези най-популярните. Смисъл неките марки, говорим там за аминокиселини, протеини, глутамини, креатини и така нататък. Витамини, предполагам. Витамини също така, да, не изпусна нещо. Но докато е сезона, всеки един сам се. Всеки един състезател сам си има програми, които сам се подготвя, сам се финансира. А преди това да започне подготовката за този първенство, тогава федерацията купува определени там медикаменти, които доктор е подбрал и ги използвам. Да. Според тези, за какво трябва хората да изберат този спорт? Освен, че е много вълнуващо, интересен и така нататък, обаче хората се насочат към доста други по-популярни спортове. Може и просто, ако не се запознаш с хокея. Хокея е много, много мъжки спорт, както казах и много, така малко травматичен. Хокея е един от колективните спортове, който в него са включени много други спортове. Той е комплекс от много други спортове. И за да играеш хокей на лед, не се иска само сила. Иска си акъл, комбинативност, работа по тип, което неминуемо помага на децата след това на мъжете, нали, след това да влезат много по-лесно в живота, защото всички ситуации се случват и там. Възпитава мъжки характер. Добре е да се тренира на леда, защото спарението да помага за респираторни проблеми и така нататък. Както казах и преди това, не е много популярен. Когато имаш една планина, не можеш да искаш, нали, да имаш две или имаш много скиори. При нас е така, има две бързалки. Просто запушени сме до последно. Ако не построим нова, няма как да развиваме много по-тега. Ами сме ти благодаря, че ни разказа малко повече за хокея. Надявам се някои хора да се насочат към него, тъй като е доста интересен спорт, както мога да видите. Благодаря. И аз.